Той е Владо Николов, легендарният капитан, избран за най-добър диагонал в света за 2010 година, президентът на волейболен клуб Левски. Роден е на 3 октомври 1977 година в град София. Състезава се от ранна детска възраст, в началото тренира плуване, но в 5-ти клас започва да тренира волейбол при Анка Прохорова. Страстта и амбицията към спорта го води напред, където той показва невероятен потенциал. Николов със своето неизчерпаемо желание за победа, решителност и лидерски качества триумфира 5 пъти за шампионската титла на България с Левски и е двукратен носител на Купата на страната за 2000-2001 година. Кариерата му го отвежда извън България, където играе за водещи клубове в държави като Турция, Япония, Италия и Франция. И всяка нова сцена е ново предизвикателство, което той приема с висока отдаденост. Двуметровият играч има бърз, мощен и точно на мястото си удар. В официални състезания Владо регистрира 345 см отскок при забиване и 325 см при блокада. През 2015 година е обявен за мъж на годината. След края на активната си кариера, Владимир не се отклонява от волейбола. Той започва ново предизвикателство като треньор. С страстта си и опита, той дава нови възможности на младите играчи и предава знанията си на следващото поколение. Зад всеки успял мъж стои една борбена жена и голямото му семейство. За Владо семейството е основата на всичко. То е източник на сила и мотивация за успех. Владимир Николов е повече от спортен герой. Той е пример за отдаденост, упоритост и честност. За Владо Николов волейболът не е просто игра, а начин на живот. И може би най-голямото му наследство не са медалите или трофеите, а уроците, които дава на децата си и на всеки, който се е докоснал до неговата философия. За това как човек трябва да бъде упорит, честен и да се отнася с уважение към другия.